Добре. Лудогорец напред ли от Не. всичките 15 години, Не. в които Не. участва всяка година в Европа, Лига Европа? Не. И така, напечалва ли клуба? Не, на печалба. Единственият начин да ме оборят да си публикуват отчетите, но те не го правят от 8 години. А защо смяташ, че Лудогорец не е напечалва от... Защото бюджета им е много по-голям от това, което влиза. Разходната част им е много по-голяма от приходната. Аз ще кажа, че последният отчет, който публикувах, и те затова спряха го публикуват, защото ние видяхме какво се случва. 2016 година бюджетът им беше 50 милиона лева. 50 милиона лева те няма как да се изкарали, въпреки че играха Шампионска лига, тогава наградният фонд е бил 5-6 милиона евро. Това са ти 10-12 милиона лева. Останалите откъде? От билети ли или от реклами? Глупости. Тогава още, по това време, Кешеро получаваше, мисля, че 47-8 хиляди евро на месец заплата. Само един футболист. Тоест, те няма как този отбор да е бил на печалба. Това им беше последното участие тогава в Шампионска лига. От тогава нататък те не са участвали, няма и да участват, защото сами си го направиха да не участват. Така че този отбор не е на печалба. Кой какво ще да ми говори?